Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на състезание с Lucky Box. Само че модното, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни клипове, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че и утре вечер съм нажива в Facebook страницата ми, като най-вероятно има шанс да започна и малко по-рано. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Монстър е на позиция. Отиви си на лилавото. Не бе! Ресни го. Така. Айде, взимайте си по... един стак или два паржоли, за да не умрете от глад. И кой започва първи? Айде, монстъра! Дано умреш, дано! С ръка ли го чупим? А! Бейби монстър! Е, гре, коста! Терейк, давай! Убий ми бебе монстъра! Убий ми бебе монстъра! Аз ще обличам дрехите и веждите на бебе монстъра. Давай, Фокс се умря. Не си сплоши, брат. Ама гледайте какви неща получи, мизерника. Добре, мой ред е. Чакай. Цветя! Аз съм малката цветарка. Остале, ти да не би да си уби бебето, за да му вземеш бронята. Дай, брат. Давай, монстъре. Давай. Те е пълно с лъки блокове, мисля. Има ръчка. Фак, бягай. Далеч. Заря. Юзес Бокуци, мерси. Блокчета, диаманти и такива работи. Ооо! Мария, ми отпресуваме. О, кой е това? Potion. Weakness, май, нали? Не, някакво странно. Не пише какво прави. А, не, не го хвърляй. Не го хвърляй. Не, не сме почнали битка! Майко! А, бумярите ме нападнаха, майка ти. Всичките са ще падат в дупката. О, чай да не умра пак. Unlucky Sword! Минус 100 лък! Минус 100 лък! Това го фърлям! Аз ще го взема. Монстър няма блок, изяде му го. Терек ти си. Мляко. Аз? Не! Ле, ти си шегуваш с мене. Мой ред е. Драконово яйце! Дай ми я... Какво е това, бе? Да? Мистър... Какво пише? Не мога да видя от главата му. Мистър Френдман. А, да. Френдман. О, любимец. Така, ми ли сме? Аз съм. А, пая жира. Окей. Фокс? Сега аз съм. Добре. Ти си най-нег... Ти си човека с най-лош късмет до сега. Супер, Unlucky Potion! А, не, вече ми хвърля един на мене. Давай. Ооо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 
битка с мобове, не е за PvP. Окей. Златни, цял сет от златни простоти. Окей, сега. Полша ми. Те ти дай същите неща като мене, първият път. Ком! Ком бе, ком! Чакай ме, на мен ми даде лъки полша ми. Ти ги на тебе. Пусканаш! Майко! Аз си взимам моите книги. Абе, не сте почали битката, вие се изпотрепахте, малумници! Ендър, френдмен, спомогни ми, френдмен! Heroes Potion! Мали, то се нацепи. Охо! Ти е тип. Ще си бил беше къща. Да, чакайте, чакайте, че имам да изхвърля много неща. А, кладенец със желание! Я да видим. Какво направи? Хвърли го! Хвърли злотото! О! Да, да можете! Не барай ти! Сега ти май може да... Чай, може ли да хвърля още сега? Май може. Не мисля. Чакай, пробваме. Не, не мога. Еми, това ти беше късмета. Ама, за какво хвърли имам... Лъки Вилиджър! Вилиджър? Кво продава? Е, не, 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 ние няма да го ползваме, само за него е. Няма да го ползваме, само да видиме. Добре, добре. Дай, Фокс! Чакай, сега пак сигурно ще ме трапне. О, юзър с неща. Ендър честове? Интересно.
Айде му. Аз имам най-добрия късмет до момента, не знам как. Чест! Всякакви дървени го посудори, не го пипам. Хахахаха. Къща от слайм. Интересно. Не, нямаш право да я чуш. Давай, Фокс. Окей. Сега. Ооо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 о
Добре, моят меч явно може да хвърля неща, като удара някой с него. Вижте, той е добро зомби, защо го пребихме. По принцип да, той е добро зомби, не знам защо. Добре, мой ред е... What? Дропари ми даме. Няма що, махам ги. Остра, давай, ти си. Аз нямам никакъв късмет по-скоро. Да, ми съвсем обикновени неща. Защо си биеш? Той си уби приятеля. Да му взема честа. Не мисля, че ти даде честа. Даде ми честа, без нищо. Лета пажи на мерзичина. Аз скачам супер високо. Така, айде отваря. А, има Ender Pearl, виж колко въртите. Чакай, аз ще бягам. Дай, монстъре! Давай, чупи. Ти бъдеш това, може да ти дропне меча му. Няма чудо. Окей, аз съм. Няма да мога. Бобате! Оу! Айде, айде, давай. А, не може скочи. Той е много. Не, честно е. Това се нагърмя. Фокс, аз ти нямаме късмет, давай. А, нямате, ти си с... Трамплин. О, бягай. Чакай, не трябва ли сега да го сложа? Да, трябва. Остре, бягай. Остре, бради се. Бради се. Трамплин. О, чакай малко. Елате всички, елате всички. Айде! Уи-ху! Е, давай. Досочно. Това е пак тякото. Сега. Това е трамплина на Фокса. Мой ред е. Това си е моят трамплин. Чай малко. Брони. Трябва да ми изчезна блока. Монстър, изключи си гейм мода, бе, човек. Еми, вие не ми казвате как някой изключа начин. Ооо, куп. Ще изгня, така ще давай. Ще мирише на тебе. Кое е сега? Potion, какво е това? Heroes Potion, какво прави това нещо? Може да летиш. Еми, връщам си просто гейм мода до това. Яйца! Кокошки! Е, честито, имаш кокошки. Една, две! От вилиджера! Васе, чакай да направя едно нещо. Какво бе, човек, бе? Ама чакай малко, то сега ще стане богат. Юзлес. Стотинки ми даде. О, имам брат. Абе, аре, разкарай се, стига си ми пълни нещата. Не, мерси. Значи, тура букурците пите. Давай, Фоксе. Да, да. Фокс, ти си. Чакай. Окей. Само се мръднем назаде. Рейнбоу. Ай! Сега няма да мога да стигна до него, нали? Аз нямам микир. А не, имам. Чай малко. Диамантените блокове могат ли да станат на диамант, като ги чупиш? Мога ли да чупа диамантен блок с такава кирка? Не. Аз съм. Давай. Щупих си. Heroes Hole. Какво прави? Ми нищо, има Efficiency 5, Unbreaking 3 и Fortune 3. Окей, чай да хвърля тея блокове. Кой сега? Монстър е. Усеща вкусно нещо. Нейдърчест. Давай, трейк. Какво? Джинджер Бред Хаус. Чай, внимавай от друга блок. Торта! Яш торта! Погледни вътре! Тук имаш кендита! Близалки! Аз ще взема една бомбон. И аз ще взема една, червената. А то дава спид! Това мога да трейдва с диамант. Ето една червена. То дава някакви ефекти. Давай, Фокс, ти си. Окей, чакай да хапнем, че... Така. Окей. Стъкло. Е, виж колко бяха джаме. Ти ще говориш с мене. Въсе, ти има и глупо, аз имам стъкло. Make it count. Fortune 100. Fortune 100 диамантена кирка, брат. Се базикаш. Давай монстъра, ти си. Fortune 100. Не, честно, ама тя е на един удар. На един удар е кирка, да. Аааа! Аааа! Не виждам нищо.
Брат, какви са тия гризачи, дето пусна, бе? Аз съм тук, аз съм тук. Да. Е, броня! Поне има шарм. Картини! Чакай, стой ще ги окича, ето тук. Монстър е ти си. Дай, монстър е ти си. Къде той е? Какво е това? Чакай, чакай. То ще е пълтен нещо. Оооо! Това има вътре. MVP, охо! Четири лъки блока! Отваряй ги. Стойте, стойте нас. Чай да ти изгася пожара, че ти ще изгориш тука. Така, айде отваряме. По-далеч от който. Отваряме. Давай. А! Нацнива, нацнива. АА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  Добре. Ясно. Слагам следващия. Аз мога си имам къщата. Вилиджър? Вилиджър? Ооо, диаманти за лопата. Мерси, идиот. Попсе, попсе. И блок... Ау, копи са слаба. Вилиджър, бред. Добре. Мерси. Давай, терей. А чай, той не е свършил. Имам още три. Ехе. Спонч. Ай, не го би, не го би, не го би. Ето го разиседи, ето го разиседи. Ето тук ще го пожа това. А, не. Ох, сега се къла. Ти го гледаш? Unlucky, а така, Lucky Potion, Luck минус 100. Е, какъв е това, Lucky? Давай, Терей. Окей, мой ред. Добре. Какво е това? Какво? Iron Block. Е, Iron Block. Давай. Чакай, давай. Ооо, Chestplate! Мизерник! Фокс се опи. Бани брокен. Red Dragon Dungeon. А, вау. А, бегай, бегай. Чакай, ще се върна назад. Ето тук ще го пусна. Да, тук отзад го пусна и по-добре. Я да видим. Ще е голямо това? О, what? Чакай. Да, е, влизаме. Аз влизам. Има камън блок. Е, аз влизам с тебе. Къде ще? Отгоре ли трябва да има? Не, мисля, че надолу има стълби надолу. Надолу е, да, надолу, надолу. Вие къде сте? Ей! Какво пипна, бе? Ба, нямам думи. Монстре, вода! Монстре, вода! Фърли ми вода бързо! Добре. Фокс, къде бараш, къде ли тия работа? Сега. Остави ме, аз да ти го отворя! Излез ми от това! Айде, влизай. Също как всички ще гръмна, бе, просто. Мръдни. Нали? Стой! Внимай! Аз! Монстре! Монстре, това е мое! Монстре, това е мое! Ми минавай си, ето. Аз излизам за вас, не знам. Аз ще остана да видя какво става. Ох. Ооо. Не бе! Монстър бе, казах, че бе това си... Така. Монстър, тут зададе да гледаме. Кой ме запали? Ти се запали сам. Как се запали сам? Не знам. Защото е некак гърен и той пак се удра сам. Активираш сам го. Чакай, ще умра. Не ме пипите. Какво е тоя дънжен, бе? Внимавай. А, бе, аз съм умен, сега знам какво ще направя. Сетиш се най-накрая. О! Стигнах най-накрая! Остре! Какво има вътре? Това е... Оооо! Супер лъки! Супер лъки! Четири супер лъки блока! Четири супер лъки блока с диаманта, с златни ябълки. Връщаме се. Окей. Оооо, това ще изкърти рибата. Аз горя. Окей, вече горя. Така, елате сега да гледате. Четири супер лъки имам. Дай тук okay. Отзад. А, така. Същност са, колко са? Пет са. Давай, хвай. Тя да се отдръпнем. Спаун, ау, те им 12 вълка ми даде. 12 вълка. Окей. Тия неща не ми трябват. Така. Ще я заметна някои тъпоти. Така, това го махам. Спри дъжда. Така, още три имам. Не е много силно. Ама има огън. Две сърца.
Така. Още два блока имам. Ай, това не е супер лъки, бе! Брат, само и това не беше супер лъки. Супер лъки бил той. Аз ще бега настрани. Още един има. Шартнес 5! Това, брат, си умудря повече от другото. А, да. Три сърца ми наби. Това е по-силно от другото, чакай. Окей, дайте да там айде. Кво е това, бе? Някой запали горски пожар. Не виждам нищо, черен ми е, всичко е черно. Опа. Лъки били те. Дале му! Чао, монстре! Фокс, ти си. Окей. Оп. Добре, плей. Давай. Ще имам толкова много сърца, бе. Не ми трябва. Чайте да си изчиста нещата от инвентара. Спон поинт е тука. Брат, още го да перфектни. Давай, монстре, чупи. Ой, магма, купи. Купи го. Купия. Окей. Чакай, тука мога да спами, бе. Това бие много. Монстре, защо го бие? Кой му удари, бе? Не знам. Хенри. Хенри, ай си ходиш. А, добре, моят меч е някакъв специален. Мога да се нарандам с пламени неща. Не ми дава никакви чудовища, дека ме бият. Просто ги избутите, бутите. Мене почти ме уби. Отнете, Хенри. Може кого... Брат, гледай на Фокса меча, какво прави, бе? Фокс е! Хенри падна, ще живееш щастливо там сам. Два теме от живота отърнах. Чай се отдалеча, че. Нищо. Сплаш ми. Уиктес! 80! Мали! Това на Фокс, okay. Той е само с броня. Далече от мене, бе. Така, мой ред е. Хенри, то още ли е там? Зайци! Сериозно ли, зайци? Хайде да видя Хенри там, бе. Там е Хенри. Тука, не? Беше там. А, Хенри е там, да. Монстъра ти си. Давай, монстъра. Давайте към края сме. А, кладенец. Мятай койна, аз бягам надалече. Върни ми койновете, Васе. Е, нямам. Аз ги хвърлих. Хвърлих ги. Е, аз нямам койнове сега, чакай. Нещо, сета, не е нужно да е койн. А, така ли. Окей, аз... Давай, терен. Погледнете ми терена, подяволите. А ти нямаш! Окей. Всяко второ нещо гърни се опитва да ме убие, а другите картини. Картини. Ей, за първи път от началото. Стой. Да не го изпусна. Ей, бугата, ще се спусна. Да не падне. И сега ще умре. И заверно ще умре. Ком! Айде, викаре! Айде, чушко! Давай! Чай, сега съм! Мали! Тук ще даде хубави неща. А, да си ема. Просто го бутнете. Аха! Успех! Да, няма можем да го убием. Имам идея. Оставете го, само аз мога да го убия! Само аз мога да го убия! Аз съм с майт меч, оставете, само аз мога да го убия. И аз съм с майт, брат, ва. Падна. Еми... Брат, той оцеля! Идвайте. Еми, как да не оцеля, бе, брат. Режи. Чакайте. Не, бе, чочко, прави чочко, бе, погледнете го. Сега е Фокс, да. Фокс, давай. Окей. Нещо хубаво? Поушън. Какво е това? Heroes Poушън, още един. Чички ли имаме твори букук? Букуци, да. Не всички. Оу! На терейка, късмета си замина на края. Абе, чочко ще падне, бе, брат. Чочко ще падне. Давай, Фокс. Сложа спаун поинт. Чакай, аз да бягам. Имам някакви файер орбове, те какво правят? Окей, сега... Чупа. Блейз пауър, какво прави блейз пауър? Не, не! Това ми наби три сърца. Фокс, какво прави блейз пауър? Роза! Нищо. Романтична роза! Гледай! Романтична роза пише. О, айде. Аз се искам. Ай, всеки сега да си ги чуби без да гледа. Всеки да чуби без да гледа на другия. Давайте. Окей. Аз заминах.
А, чай да си свърля нещата. Някои неща не ми трябва. Някой да ми даде блокчета! Който има блокчета да ми даде! Еми, аз не мисля, че... А, зверска крава, която търчи. Имах някакви... Имах само един. Ама, ги свърлих. При мен няма нищо вече. О! О! Окей! А! О, лък! Какъв е този лък? Виничър! Айде, Фокса замина! Имам рота фреша, тук ще го майко! Аз няма на какво да стъпя! Пусти ми го то! Да, те пак. Това ще ми даде неки много интересни неща. Спрете тази музика, бе! Как е рота музика? Така. Мали. Окей. О! Екскип. О, даде ми нещо. Чегаш ли се? Даде ми само това. Даде ти къща. Не, това ме хубаво. Окей. Дай Фокса се без блокове. Какво даде тук? Крашна. Да, Марвел! Даде ми меча! Оооо! Вижте какво взех! Брат! Какво такива меча ще даде? Виж какво взех! Имаме enchanting книги. Някой иска ли да трейдваме, давам диамантен chestplate за нещо друго? What the... А? Някой трейд? Yes! Yes! Lucky chestplate! Не, ти се шегуваш с мене. Само на мен ли не ми даде нищо? Така? И jukebox. На мен не ми даде нищо, Фокс, спокойно. Така. Имам идея. Монстър къде? Ще дам Amanted Chestplate, ако ти ми дадеш нещо друго, което да ми хареса. Знамена не ми трябват. Колко диаманти са това? Master of the Spiral да го прегледи това. Брат, аз нямам абсолютно нищо. Добре, някой да иска диамантен Chestplate? Кой ми бутна коня? Това ще да го язе да го цъпим. Кой ми бутна коня? Монстър е, имаш ли диамантен Chestplate? Какво е това, бе? Бате, не знам, ама аз вече превъртях играта! Какво е тоя кон, бе? Що бият? Погледнете какво взех! Погледнете какво взех! Ултра дълъг! Мега гига дълъг меч! Йес, бе! Аз съм вече на арената, не мога да се върна. Само да ви кажа, имате по един живот. Но се греши! Чакай, бе! Остана? Монстра падна в лава. Монстра взе някаква резачка, брат. Ей, жави не режи. Чакайте, не сме почвали се. Трябва всички да влезем. Да, чакайте малко. Монстре, ти на това ли се радваш? Гледаш ли ме? Монстре, гледаш ли ме? Така, едно! Две! Три! Ама аз съм резачка. Моето е резачка. Моето са неки букуци. Стопа. Готови ли сте? Да. Айде, бийте се! Не съм готов. Аз съм си изхвърлил стрелите без да искам. Аз нямах стрелите. Това е проблем. А, вие всичко имате. What the fuck, брат? What the fuck? Той има най-опи меча. Той е ни брал лайката. Да. Тя е малко. Аз влязох вътре, ама не бе. Ти вече ме уби. Брат, какво е това, бе? Да. Той ни ваншотна. Без армър. Не има армър. Я да го видя. Чакай. Дай да го видя поне. Брат, какво е това, бе? Не ме блъскай. Аз имах извратни ябълки, ако станеш проблем. И я, чакай. Какво е? Я да видя, чакай да видя колко удара ще ти отнеме, за да те убия. Колко? Още един път. О, не бие толкова много, поне на мен с моята. Всеки път, като удариш на хората от тебе и да им дава такова уидър. Да, ама не знам, аз нямах армари. Не, я имам дърмен. Всъщност, как не би толкова лесно? Не знам. Това ли чупи? Ти ме лантапна, как се изведнъж вас и ми бие толкова малко. Чай да наде, чакай, нацни е. Ама той има полшени. Чакай.
Строг Полша, аз си писам всеки полша и тя за нацепка. Хе-хе-хе-хе, то ето защо. Той от полшарите ни е бил, аз един полша не получих цяла игра. Аз ти сложих и Doom Potion, който ми даваше някакви леталитета там глупости. Аз имах полшанки, ама умрях точно преди да дойда. Значи аз имам Speed 3, Haste 4, Strength 2, Jump Boost 3, Resistance 2, Fire Resistance, Water Breathing, Invisibility, Night Vision, Health Boost, Absorption. Фокс, той спил Менделеевата таблица, брат! Как да го бием? Не, той с ръка го убива, майко! На монстра му върза мега тежко с тези пулшани, защото, както видяхте, дори с голи ръце той не убиваше с 2-3 удара. Надявам се епизод обаче да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.